Изборите за Европейския парламент като цяло са подценявани от българските избиратели, но са изключително отговорни, защото определят важни планове за бъдещото развитие на държавата и континента. Това коментираха народните представители от Националният фронт за спасение на България Валентин Касабов и Християн Митев пред членове на партията в Шумен. Те посочиха, че изборът на представители на НФСБ в Европарламента ще гарантира, че българските родолюбци ще имат хора, които ще защитават категорично позицията на България по важни проблеми. Като пример посочиха пакта за мобилност на френският президент Макрон, който заплашваше да нанесе тежки удари по българските фирми за превоз на товари. Депутатите обсъждаха с членовете на партията и актуални теми от политическото всекидневие, получиха и много предложения, включително за иницииране на законодателни промени в сферите на здравеопазването, социалните дейности и сигурността. Важно е НФСБ да има свои представители в Европа, които своевременно да защитават българският национален интерес, а не да говорят едно и да правят друго, коментираха народните представители. Аз съм изключително удовлетворен от това, което видях и чух тук в Шумен. Смятам, че колегите от партийните организации са готови за предизборната кампания и вярвам, че Шумен ще даде добри резултати в нея. Виждам абсолютна готовност на хората да се посветят изцяло за успеха на Националния фронт за спасение на България и неговите кандидати в листата за Европейски парламент. Защото ако хората, симпатизантите от Националния фронт за спасение на България покажат сила и възможности, то тази сила ще ни даде достатъчно тласък, за да искаме и отстояваме техните интереси. Затова е много важно на тези избори да се представим достойно. И призовавам колко се може хора да отидат и да гласуват в изборния ден. И да гласуват за нашия кандидат, лидера на НФСБ Валери Симеонов. Шуменската областна организация бе една от първите, които издигнаха Валери Симеонов като водач на листата на НФСБ за предстоящите избори за Европейски парламент.